утро и здравейте на всички. Здравейте на всички, които гледате това поредно мое видео. Казвам се Красимир Галбачев и за мен е изключително удоволствие да бъдем отново заедно. Правя това видео за всички вас, за всички тези от вас, които не сте партньори в мрежовия маркетинг, за всички, които сте съпруг, съпруги, майки, бащи, братя, сестри, роднини, братовчеди и близки приятели на тези хора, които се занимават с мрежовия маркетинг, на тези ваши хора, близки, които обичате, които са част от някоя компания в индустрията на мрежовия маркетинг. А това, което искам да знаете в това видео, не е да ви убеждавам да ставате партньори, да ставате част от екипа или да ставате част от индустрията, или дори не е да ползвате продуктите, които вашият приятел, който е част от мрежовата индустрия, някоя компания, така или иначе има. Но това, което искам да споделя с вас е тези хора, които са част от мрежовия бизнес, от мрежовата индустрия, те са част от тази индустрия, от тази компания, с която си партнират, са една единствена цел да създадат, да осигурят по-добро бъдеще на цялото ви семейство, на цялото си обкръжение. Те нямат нужда вие да бъдете част от техният екип. Те нямат нужда от това вие да ползвате дори всекидневно продуктите и да ходите с тях на събития и семинари. Те нямат нужда от това. Това, от което имат нужда вашите близки приятели, познати, роднини, дали са синове, дъщери, дали са братя, сестри, няма значение. Но това, от което имат нужда, е едно единствено нещо. Това, от което те имат нужда, е да ги подкрепяте. Единственото, от което имат нужда, е да не ги спирате в това, което вече са предприели да правят. Единственото, от което имат нужда, е да ги подкрепяте, да им кажете: давай, с теб съм, аз съм ти гръб, не знам какво правиш, не разбирам нищо от бизнеса, който правиш, не разбирам нищо от продуктите, ползвам други продукти, харесват ми, но давай в същия дух, продължавай напред, не спирай, аз съм с теб, кажи ми с какво мога да ти бъда полезен, искам да успееш, искам да изградиш този бизнес, който си поел за себе си, тази визия, която имаш. Давай, с теб съм, подкрепям те. Те имат нужда от това. Те имат нужда от това побутване. И ви оказвам като личен пример, снимам тук от моя дом в Кърджали. Ето е входната врата към нас. Снимам от моя дом в Кърджали, защото нито един от родителите ми, от роднините, от най-близките ми хора, които са покрай мене, от хора, с които сме израснали заедно, нито един не ми е част от екипа. Нито един до ден днешен през всичките тези години не е станал част от екипа и не сме, или някои са били наистина много-много за кратко и не са и до ден днешен тук при мен, въпреки че виждат развитие, въпреки че виждат резултат, въпреки че виждат начина, по който аз тотално промених живота си. Не само финансово, като начин на живот говоря. Но никто един от тях дори не ползва продуктите, които предлага, примерно, компанията, с която си партнирам. Нито един от тях не ползва до ден днешен продуктите, освен ако аз не подаря на някой продукт. Само единствено тогава, примерно, в такава ситуация. Така че, но всичките първо ме обичат безкрайно много, за което съм им благодарен, защото това е взаимен процес. Най-важното, което е за мен, е, че те винаги са ме подкрепили. Те винаги са знаели, че след като аз съм избрал да бъда част от мрежовия маркетинг, да бъда част от мрежовата индустрия, да си партнирам с тази компания, моето решение е важно за мен. И те до ден днешен винаги са ме подкрепили. Баща ми до последно, си спомням там, като ходехме, пращаха ни в завода в Германия, като ми връчваха Мерцедес от компанията, и баща ми тогава казваше: ей, тази компания наистина я бива. Ей, най-после ти започна да постигаш успехи и резултати. Но те винаги са ме подкрепили по пътя. Изобщо не разбират какво съм правил и по какъв начин са се случвали нещата. Така че хората, които са от вашето семейство или ваши близки приятели и познати, те имат нужда да ги подкрепяте в този бизнес и индустрия. Просто да им кажете: ей, човече, окей, не разбирам какво правиш, не съм ти част от екипа, не искам да развивам този бизнес с тебе, не искам дори да ползвам продуктите, но те подкрепям в това, което правиш, кажи ми с какво мога да ти бъда полезен.
пък в крайна сметка някой от вас, ако иска, може да опита просто продукта, да го усети на първи впечатление и вече ако реши в бъдеще да го ползва, това е естествено личен избор, ако продукта на човек му хареса. Но на първо време може да опитате просто дадения продукт. А за всички тези, които се развивате мрежов маркетинг, за всички тези от вас, които сте партньори, мога да ви кажа едно. Продължавайте в същия дух. Успехът няма име, дай му твоето. Стани пример в тази индустрия, стани пример за семейството си, за приятелите ти, за всички хора, за цялото обкръжение. Имаш не само тяхната подкрепа, имаш моята подкрепа, защото вярвам в това, което правиш. Това беше от мен за днес. Благодаря ви и до нови срещи. Чао!